Ето един пример от упражненията на CAM Академията. Това са разложени дроби с знаменател 100. Използвай следната числова ос, за да допълниш уравнението. Уравнението гласи, че 26 стотни са равни на звездичка 10 плюс 6 стотни. И ни е дадена тази числова ос. На нея ето тук има 0, 0 десети, което е същото като 0, и тя стига чак до 26 стотни. Да видим дали в това има смисъл. Виждаме, че между 0 десети и 1 десета има 10 равни части. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така че ако разделиш 1 десета на десети, всяко от тези ще бъде 100. 1 стотна е 1 десета от десетата. Така че това е 100, 200, 300, 400, 5, 6, 7, 8, 9, 10 стотни. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 стотни. 21, 22, 23, 24, 25, 26 стотни. Точно това са написали там. Казано е 26 стотни, което е това нещо тук, е равно на звездичка 10, което наистина е това, което сме отбелязали в розово, плюс 6 стотни. 6 стотни е това зеленото, ето тук. Прибавяме 6 стотни, прибавяме 1, 2, 3, 4, 5, 6 стотни. Колко е това тук? Тази розова стрелка. Ами може да кажем, че това са 20 стотни. Ако ги преброиш, това са 10, 20 стотни. Или може да видиш, че това са просто 2 десети. Така че 26 стотни е същото като 2 десети плюс 6 стотни, което те отвежда точно там. Така че това тук ще бъде 2 десети.